Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Happy Use. Преди да започна, ако все още има хора, които не знаят, на 9 юни ни предстои една наистина штура фен среща. Там ще има гейминг турнир, музикално представление, лекции и какви ли не лудници. А пък накрая ще може да се видите както с мен, така и с останалите членове на пакта. Билети може да си закупите само онлайн, като линк към тях ще оставя долу в описанието, както и за цялото събитие. И още нещо, което да ви напомня, че тази вечер от 20.00 съм нажил в Twitch, а линк към профилът ми там може да откриете долу в описанието. Също така, ако искате още на тази игра, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И започваме с първо ниво, което се казва Катерене на планина. Нека видим, така влизаме в някаква пещера, чакайте бавно, да не ме изненада нещо. Така, охо, охо, много камъни. Бавно, слизаме, за да не умрем. Така, добре, трябва да скоча от този хълм. Оп, така, прекрасно. Оп. Тук трябва да бъда внимателен. Леле, мале! Това ме хвана! Къде ще ме изпрати? А, тук, окей. Жив съм. Бавничко. Сега нагоре. Засилваме се. Хайде, мръсна газ. Ох, това дете много тежи. Ей, синко, май трябва да те оставя. Какво ще кажеш? Айде, чао, чао. Напусни ме. Ще завърша нивото сам. Горе съм и... Точно накрая го изхвърлих. Еми, нищо. Важното е, че аз стигнах. Сега продължаваме с по-предизвикателство. Трябва да изкачим тази кула. Ще се справя ли? Нека видим. Хопаля. Айде назад. Тук ми напомнят да използвам Shift. Окей. Да видим. Ах! Не се получи. Хайде, геройчо. Добре, направих го от втория път. Не. Хоп. Така. И нека се качим при 30%. Хайде. Горе съм. Мале, това изглежда трудничко вече. Дали ще се справя? Нека видим. Ами на това тук. Хайде. Оп. Добре. Горе съм. Не, мале, как се клатушка? Така. Вече съм на 40. Опаля. Това ме изхвърля до 60. Прекрасно. Отиваме на 70. Сега трябва назад. Оле-ле, аз назад не го умея. И това ще ме измъчи. Хайде, моето момче. Знам, че можеш. Хайде назад. Назад. Ох, седнах си. Добре. Отиваме към 80. Следва. Хайде. 90. Ох, толкова сме близо. Моля те. Как можа да умреш на 90? Доближаваме се. Оле-ле, какво премятане само направих. Така. Не! Как умрях така? И така. Време да тестваме този скейтпарк с нашето колело. Уху! Така, изглежда готино. Спасих го. И сега трябва да намеря начин да се кача тук. Давай, колело! Вярвам в теб! Оп! Айде напред на гума! Браво! Започваме едно ниво с доста мини игри. Като първата е Freeze Wall. А именно когато блъсна това нещо, след една секунда нещата замръзват. И аз трябва да внимавам как ги блъскам. Така, тази стена замръзва след 0,8 секунди. Опаля. Мале, добре, паднаха на земята. Тази е след 0,6.
Имам план. Така, блъскам надолу. Оп, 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 оп. Така. Замръзнаха чудесно. Опа. Мале, как ми се изкриви главата. Тези пък тук неща сега се въртят и... What? А, щупих го. Добре, явно трябва да ги чупя. Само, че защо с гумата не става? Ето така. Хайде, хайде, щупи се. Абе, добре. Влезе ми в колелото. What? Това нещо ми счупи колелото! Не мога да повярвам! А! А! Прекрасно! Ох! Не мога да повярвам, че отново стигнах до тук, след 3000 часа игра! И сега, ако това нещо отново ми счупи колелото, не знам! Ох, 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 ох! Ето това май беше... Така. Детето ми падна. Това ще бъде цяло чудо, ако успея да го счупя. Умрях. Днес не сме правили rope swing. Нека погледнем този тук. Така, слизаме надолу. Въй, това е много бързо. Опала. Мале. Успях да се промуша. Чакай, чакай, чакай. Падай, падай, падай. За малко щеше да ме смачка. Изстрелваме. Така. Хващам се за туй. Изпуснах въжето. Ще се върна за втори опит. Ето така. Мале, хванах се. Хайде! Днес очевидно не ми върви. Клик, паркур. Нека погледнем. Така, аз съм тази горе топчица. Вземам този ключ. Сега, на къде трябва да отида? Хоп, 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 хоп. Ето тук долу има зелен ключ. Вземам го. Отивам горе за лилавия. Така, завивай. Взех го. Сега долу синя. Айде бе, гадна топка. Вземам него. Горе. Оле-ле, мале. Хайде, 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 хайде. Давай, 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 давай. Така. Сега слизаме за белия. Готово. Черен. Този е жълт. Взете. Нагоре, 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 нагоре. Лилав. Доста интересен паркур. Така. И остана само синия. Хайде. Нагоре, топко. Взете. Отключваме това и финишираме. Сега обаче, докато го взема... Леко. Готово. И... GG! Хора. Попаднах на един доста интересен лабиринт. Ето така тръгваме. И сега това долу трябва да премине през целият този лабиринт. Оп, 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 оп. Чакай, чакай, чакай. Мале, ще се обеся. Боже мой, изобщо не ме бива. Така, добре, премина напред. Оле-ле. Ще се обезглавя. Това е ясно. Ще бъде много трудно, но ще се опитам да го мина. Така, нагоре... Сега леко напред, лекичко, лекичко, надолу, хоп, мушна се, така, напред, напред, сега надолу, ето така, добре, хванах муцаката, хайде, пускаме надолу, от тук ще мине ли, прекрасно, така, оп, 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 мале, трябва да се пази от тези сега, ако ги пипна, ще стане интересно. Напред. Добре, защо се проклех? Така. Добре. Хайде излез. Готово. Ето така. Сега през шиповете. Айде бе, точно накрая съм. Не, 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 не. Изправи се, дядо. Ей, дебел човек, изправи се. Чудесно, чудесно. Не, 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 не. Боже мой, изгубих контрол. Чакай, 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 чакай. Спри бе, спри малко. Ох, то ми се счупи едното краче на хеликоптера. Аз се чудя какво се случва. Мале, това ще бъде много трудно да го мина сега. Така, така. Не иска да премине. Не, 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 не. Ама,
Защо застана на криво, бе? О, мушнако! Добре. Не! Така. Готово. Напред. Надолу. Надолу. Още малко. Още. Нагоре. Надолу. Нагоре. Yes! Yes! Добре дошли в Call City. Първото нещо, което виждам в този град е пияница. Какво прекрасно начало. Следва стълби, които ми пречат да мина. Бутилка на земята, която ще счупя. Не успях, прескочих я. Имаме парк. Дете, което е легнало много опасно и може да умре. Леле мале, това е като батутче. От тук мога ли да изляза? Помощ! Абе, добре! За малко да убия детето. Лекичко, лекичко. Така, сега трябва да го прескоча. Ето така. И... Не, не, добре. Оп. Тук имам още едно дете. И него трябва да прескоча. Готово. Уху! Сега започваме едно предизвикателство с джетпак. По принцип аз добре се справям на тях, но да не говоря предварително. Нека първо мина и това. Опаля, ще накосам. Така. Тук трябва да внимавам вече. Става все по-бързо. Опаля. Накъде трябва да отида? О, не. Ужас. Мразя ги тези финали. Не мога да повярвам, направих го! Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Ако някой от вас иска да направи ниво за мен, моля да включи ето това в началото на своето ниво. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!